Ще ни кажеш ли каква е твоята машина и какво се прави с нея? Това е двуглав циркуляр. На нея режем алуминиевите профили за капачките, крилата, первазите и праговете. А коя е любимата ти врата? Гранита. Това е моята фрезовъчна машина Лола. С нея оформяме всички отвори по крилото, като браби, панти и шипове. Моята любима врата естествено е Гранито. А каква е твоята машина и какво се прави с нея? Ами това е аглонабивна машина, която фиксира аглите и горните на касата. А коя е твоята любима врата? Любимата ми врата е Optima, поне да се сглобява по-лесно. Тази машина е за водно рязане и с нея изразваме керамични детайли за серия Гранито. А Гранито ли е любимата ти врата? Ами не, аз съм с фен на Optima. Ще ни кажеш ли какво правите в тази зала? Тук сглабяме крилата за серия Гранито от всички съставни части, които трябва. А имаш ли любима или любими серии врати? Любимите ми са новата серия на Thermo Plus, която все още не е излязла на пазара, но я очаквайте скоро.